Ако вади помпата и гръшва. Трябваме хенеста. А, ела ла тука вътре, ела. И да, улеки тука. А, построй метал, метал. Не, не, не е метал, рот. Ама не, не, знаеш какво? Ела е тука, ела е тука, окей. Добре, живи сме. 15 бандажа ми е хил, Олег. Имам хелки. Искам да стоиш тука обаче, чули? Иде за другата страна. Опа. Де излезе от другата страна? Не съм излезал обаче. Стоиш се така, всичко е точно. Е, спри да не е всичко. Искам тая емка, вие имам мега много патрони лек. Аз и аз съм всичко. Добре, да. Е, спиша да почвам да стреля, бе. Той ги бава, си го реши да стреля. Чай само си му тук всичко, аз като гледам. Охо, рокет лънчер, батко. Няма да се сдържа. Бъй с 22 ракет, вземи. Почвай, почвай. Остана, ти ли ма застреля така? Никога, ама не съм сигурен, че е така. Чай, че не ми спим такива работи, така че. Ма, хова е гранда, веднъж, че ще я уби. Остана, е. Имаш щит, вече няма. Чай, идва друг отбор. Ай, иди има то, иди има така. Беше близко, ама не още. Стори пак, не го... А, не бе, няма да го убия. Ще идваш на майката, ще ни ба, да ли се правиш на хитър. Я ще сега. Има още един, не знам дали се е хилнал, иначе го оставих на малко. Никой не може ми се прави на хитър, ще е от лайна и това. От дясно, но е мога да излезеш. О, на маняк. Е, там е баш при тия големите постройки. Поне там беше където му убита. А той сигурно чака от другата страна, така не настава. Вземи щит имат. Ааа, това ще прави. То не е само щит, които ми трябва да лета. О, строй. Трой си вземеш щите. Некой друг ти сега. Много време застояхме тук ми сутро. Да. Тук е щасава. Ти знаеш как слиза на надолстия стел? Чай малко, само ще... Е, това беше. Манека си мисля, че... Ооо! Е, никога да ме свали. Двама ли са? Я са криви, бе, те стрелят двамата. Та ракета е за тебе, мисля, че. Не, от тук някъде има. Абе. Направи си. Ето тук обзара някъде виждам. Опа и там, видя ли? Един е там. Това е нов тим. Това е нов отбор, лек. Да. 7 жили. Ако можеш се скри и ги чакай да се бе. Да, за това се скрих, за това се изнесе. Тук идва. Не, изобщо не ги стрех. Как не е, че? Добре. О, напъде! Помпата. Трябва да скача тук лека. Дялко, още ли е жив? Да бе, той ги избил си тук. Ай се тига. Остават 6 човек, бе. Да бе. О, отгоре. Помпата бла. Стълби. Ааа, бах ти игра.
Напред, на копеле, знам. Wait, това от надялко ли са? Запер. Като пишеш на машина. Ай, като строй мисля. Уу, браво е! Още един остава, освен тебе. Крий се, нека да изхилим. Тук е тосма, вижда човек. Чувам по-скоро. Знаеш какво, ако искаш с индекс, левел, скроч платформа, джъмп ап и отбора... Да, това ще направя човек и ще го намеря къде и ще еш мусол капан. Така. Амазоната е голяма, дали е тука? Някой чул ли го е? Аз съм на музика. Само като съм много близко ги чувам. Сега нещо трябва да се разкара от този билд, този снайпер трябва да се хвърли лек. Аж какво, също един човек, две помпи или три даже съм много силни. Смегнеш и стреляш със всеки помпи. Брат, това трябва да долу взема щитовите. Да, щитовите трябва да взема. Или пет помпи. Къде брат, пет помпи също става, не се ебава. Пет помпи е много силни. Направо го убива за една секунда. Знаеш ли човек, само сменяш помпи, ти стреляш инстант. Да, да. Като калашник. Ти виж колко ултима тук не мога да го взема никога, брат. И това ли е 50 щита на мир? Дай бал качената ти игра. Пак е нещо. 15 секунди на човек. О, правиш го то, easy game. Знаеш какво има и от тия скачките бомбички? Лънчпата взех ли го е? Взел си го, мисля. А тия бомбичките на яйцата правят ли нещо, не? Ясно, знам. Опа, опа. О, джъм пада, бако, скача му на глата. Ще се опитам, чакам. Свали нещите. Сега поне знаем къде е. Да, той не е в зоната, но нещо другото, щом се стреляш от там. Фърлям някакви неща, че, брат. Чуми се, че скачат. Виж пък към небето, мога ти полита от него. Е, той това много малко ще скачи. Това много малко ще скачи. Не го труши това дърво, да бе. Няма да го труша, че не, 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 смисъл, не го, е, не го труши до край има следи. Как не е? Той ще стори при мен, е батница. По принцип си пара. Няма къде да е. Опа. Опа. Виж, имаш още някакви джъмпове, или пак беше? Да, ви имам така. Мама, някак, че ми не скача, бе, човек! То като скочиш много път и се едно има някаква стамина. Ето, забрай направо. Въпрос е... Видяхте? Е, как да те убия там сега, човек, като се тъпче? Искам да ти сол капани, бе, маняк. Не дей да бъдеш глупав. Не дей да правиш глупости. Опитва се, ето е ръчни. Ще ма ръчни, обаче. Виж къде си. Ох, докато стои на къщата, не знам дали мога му сол капан, човек. Не, не, как. Ще убия докато си отгоре. Ма то е някакво от слабите. Не, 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 не. Тя, виж каква голяма къща, брат, аз се събори. Виж къде е, долу. Искам да избягам далеч от къщата, човек, и ще отида да го направя с капаните. Не, още не. Само се услушвай за строне, да не ти минеш. Да. Е, как ще ми минем гръбката, аз не го виждам, брат. Еми, точно как не го виждаш? Да не е минало гръб ли го? Не, не знам, ама... Че му зад къщата, бе? Че му зад къщата, господ? Е, ти за още лут, аучен. Не, бе, искам да излезе. Предизвикам го, смисъл. Рад му е. Още има мънчпат му, да. Виж го къде. Виж го ламерът.